Добър вечер, уважаеми зрители. Ние с моята колежка тук сме от мястото на събитието на Лъвов мост. Здравей, Величка, само че ти си на Христо Ботев. Извинявай, прости. Сега ще ме питаш нещо. Да ти питам, ще ти вземе интервю, така да се казва. Би ми казала защо протестираш? Ще ти кажа защо протестирам, бе. Всичко ще ти кажа. Значи, виждаш тук какво пише? Тук пише, при неработеща вентилация, искам камерата това да стане добре. При неработеща вентилация сигнализирайте управителя на обекта или дежурния здравен инспектор на телефон, да няма значение телефон. Вижте какво? Аз не мога да разбера какво е това ограничаване на нашите права. И ние сме хора, и ние имаме права. И другото нещо, което искам да кажа, аз съм представителка на синдиката на протестуващите тървести. Добре, много благодаря. Габра, имаме ли връзка? Здравейте, скъпи приятели! Ето че аз отново съм тук на мястото на събитието и с огромно удоволствие разговарям с една от най-фамозните дами тук на площада. Здравей, Мила! Как се казваш? Как се казваш? Хасмарата. Станка. Станимир. Станимир! Това е невероятно име! А за какво си тук, Станимир? Протестуваш. Проституирам. Гади, Мила, имаме малки проблеми във връзката. Можеш ли да продължиш? Да, разбира се, имам връзка, че Ама имаш ли връзка? Ти палавница. Така, сега, малко са малко непристойно. Да, следващият питай ме всичко. Защо точно сте излезнали на Христо Ботев и за каква аджеба протестирате? Виж какво, Миличка, освен за ограничаването на нашите права, аз като представителка на синдикатите на протестуващите тървестители, искам да изкажа своето негодование към държавата, към господин Перетмиера и към всички останали, защо електронното преброяване наруши нашите права като граждани и гражданки и двете на България. Искате да кажете, че някои ваши колежки са простинали на магистралата и сега не могат да се преброят. Абе, как простина, бе? Те нямат и лаптопи дори. Те останали, че простинаха. Те тук бъбриците вече яцинците взяха. Виждаш ми, ли? Да, сега продължаваме с Габра. Толкова нормално да ми завиждаш, че просто си нямаш на идея. Не съм, защото някой Да, разбира се, Гади, че те чувам. Благодаря ти много. Сега тук ние толкова сладко си говорим с моята събеседничка Станимир, че продължаваме веднага да си поговорим и по-скоро ще попитам следващият си въпрос. Защо, Мила, не защо, ами какво работиш ти през деня? Разбрахме, че вече конституираш. Каква е твоята длъжност за през деня? Продавачка. Изнасилвачка. Гади, извинявай.
Чуваш Не, няма проблем, разбира се, че те чувам. Значи аз сега също ще А, питам така? малко А събеседник. питаме всичко ще ти кажа. Ти си хубаво, добро момиче, си всичко ще ти кажа. А вие с какво се занимавате през деня? А значи трябва да ти кажа, че аз ти така ма гледаш сега, съм съвъобразна жена. Обаче през деня не може да познаеш. Значи през деня аз се занимавам с една изключително хуманна професия. А именно зъболекар съм. Чудесно, страхотно. Просто за друг толкова да ме разбираш. Тя е зъболекар. Благодаря ви, уважаеми зрители. Отново се пренесваме при Габра. Габра, Габра, може ли? Габра, ще отидеш. Къде ще отидеш? Защо само и не мога да се снимам и аз? Габра, къде ще снимаш? Уважаеми зрители, че имаме проблем. Гади и Мила викат ни в студиото. Ма какво става ти? Защо така се смята? Благодаря ви, уважаеми зрители. Защо така бе? Абе ние имаме права бе. Абе парни се бе. Парни се. Анцепша бе. Къде си ти бе? Къде е това случка? Добре, освен да заработим някой друг лъж. Сладък. Какво ще кажеш за една промоцийка? 5 лева? Непълна програма. И стигате сега. Извинявай, но криза е все пак. Аз не мога за 5 лева пълна програма. Добре, айде за тебе, че си с сини очички, може полупълна. Не искаш? Не, дебитни кафти не приемам. Добре. Освен да се съвърна към старата професия, то през нощта разбиваме зъби, през деня ги оправяме.